Как мога да разбера дали приемам достатъчно фибри? Препоръчителният дневен прием за възрастни е около 25 грама за жените и 38 грама за мъжете. Ако имате запек или нередовни изхождания, това може да е знак, че в диетата ви липсват фибри. Фибрите помагат за увеличаване обема на изпражненията и поддържат движението в храносмилателния тракт. Ако се чувствате гладни скоро след хранене, може би трябва да включите повече богати на фибри храни в менюто си. Разтворимите фибри, които се съдържат в храни като овес, боб и плодове, могат да помогнат за понижаване нивата на холестерола, като се свързват с холестеролните частици в храносмилателната система и ги извеждат от организма. Ако страдате от диабет или имате колебания на кръвната захар, добавянето на повече фибри към диетата ви може да помогне. Какво може да направите, за да увеличите приема на фибри? Изберете пълнозърнести храни. Заменете рафинираните зърнени продукти, като бял хляб и ориз, с пълнозърнести. Закусвайте с плодове и зеленчуци. Бобът, лещата и нахутът са отлични източници на фибри и протеини. Не забравяйте ядките и семената. Запомнете, че е най-добре да увеличите приема на фибри постепенно, за да дадете време на храносмилателната система да се адаптира. И не забравяйте да пиете много вода, за да помогнете на фибрите да свършат работата си ефективно.